Акциите на Nvidia достигат нови висоти, което е ясен знак, че бумът в сектора на технологиите и изкуствения интелект е далеч от приключване. Следва Solana и въпреки че пазарната стойност все още не може да се сравнява с тази на Nvidia, нейният потенциал за растеж е неоспорим. Ако погледнем назад, Solana всъщност е превъзхождала Nvidia по производителност през последната година. Но бъдещето е отворено с вълнуващи перспективи и за двете компании. Партньорството на Solana с големи имена като Shopify и Visa говорят още за нейния потенциал. Докато Nvidia се качва на вълната на високите очаквания, Solana подлага интригуваща комбинация от риск и възнаграждение. И за тези, които обичат малко рисковано залагане, меме криптовалутите върху Solana може да бъдат диво пътуване или приключение. Особено с многоочакването разпространяване на смог, който вече Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.